Здравейте и добре дошли на ден 18 от нашето Mindfulness предизвикателство. По време на днешната медитация ще научим един инструмент за справяне с стреса, паникатаки и тревожност. Нека започнем с няколко дълбоки вдишвания и издишвания. Ти си точно там, където принадлежиш. Това пространство, всичко, което би искал да се случи, се случва. Когато се напрегнем физически или психически, започваме да премисляме нещата повече, отколкото е нужно. Когато се научим да сме присъстващи в сегашния момент, се научаваме да почистваме бъркотията в ума си. Начинът, по който правим едно нещо, е начинът, по който правим всичко. Нека за момент се отделим от всичко, което ни разсейва. Телефонът, списъците, всички задачки. И отделим време за себе си, за грижа и усещане за радост. За да помогнеш на другите, е нужно първо да помогнеш и обичаш себе си. Когато си готов, затвори очи и пренеси цялото си внимание към дъха. Започни да броиш вдишванията и издишванията. Като се опитваш да направиш издишванията малко по-бавни от вдишванията. Позволи на всяко издишване да отнесе със себе си всякакъв физически и емоционален стрес и напрежение. Повтори още няколко пъти, издишвайки все по-бавно. Забележи как дъхът ти е котвата в сегашния момент. Не можеш да върнеш дъх от миналото, нито пък можеш да накараш всеки бъдещ дъх да дойде по-бързо. Знаеш, че винаги можеш да си в сегашния момент, когато се фокусираш върху дишането си. Ако все още има мисли, които препускат през ума ти, забележи ги. Отдалече, все едно си пасивен наблюдател. Забележи мислите си и си кажи на ум, мисля, връщайки се обратно към дъха. Този дъх е котва в сегашния момент, която можеш да използваш винаги, когато усещаш стресираща ситуация. Тази котва ще ти помогне да релаксираш. Позволи на тялото ти да умекне и на дъхът ти стане все по-спокоен. Знай, че тялото ти реагира на мислите ти и затова си мисли за отпускане. Умът ни е толкова силен, че може да сътвори промяна във всеки аспект от живота ни. Докато дишаш, забележи, че дъхът има определен ярък цвят, ярка светлина. Когато издишаш тази ярка светлина, тя отнася със себе си всякаква тревожност. Дишай дълбоко към корема, изпълвайки го с лекота. Всеки пълен дъх пречиства и отпуска тялото все повече и повече. Отпусни всеки мускул. Започни с мускулите около очите и челюстта. Отпускайки тези мускули, изпращаш сигнал и към останалата част от тялото. Усети тази позната тежест. Всичко, което трябва да направиш, е да си помислиш за отпускането и тялото ти ще реагира, защото слуша умът. Остани с дъха си всеки път, когато започнеш да мислиш за нещо друго. Остани с физическите усещания на тялото, и знай, че ти си в постоянен контрол. Но за сега е време да забавиш темпото. Всички шумове около теб са без значение. Всички задължения остават на заден план. Всичко, което трябва да направиш, е да позволиш на тялото да се отпусне и неосъзнатата част от умът ти да свърши остатъка от работата.
Позволи на тялото, умът и духът ти да станат едно. За момент представи си една прекрасно декорирана стъклена врата на асансьор. Тя е украсена с най-красивите орнаменти, които можеш да си представиш. Представи си ги за момент. Този асансьор, който е пред теб, ще те отведе надолу към най-дълбоката част на неосъзнатото, за да ти помогне да се пречистиш. Когато стъпиш в този асансьор, знаеш, че си напълно в безопасност и можеш да разглеждаш през стъклото на асансьора пейзажа, който се сменя. Този асансьор ще те отведе в една по-дълбока релаксация. Влез вътре и натисни бутона за партер, наблюдавайки как бавно слизаш надолу и със всеки етаж ставаш все по-спокоен. Започваме на 10. Започва твоето пътешествие. 9. Усещаш как отпускаш всяко едно задължение и задача. 8. Знаеш, че си точно там, където трябва да бъдеш и позволяваш на външния свят да притихне. 7. Отпускаш се все повече и повече. 6. Готов си да сбъднеш мечтите ти. 5. Дъхът става все по-дълбок и спокоен. 4. Отиваш все по-надолу в спокойствието. 3. Дълбока релаксация. 2. 1. Спокойствие и мир. А сега си на дъното и вратата се отваря, а ти влизаш в мазето на неосъзнатия си ум. Виждаш пред теб нещо, което прилича на библиотека, която съдържа всички твои спомени, планове, амбиции. Има колони с рафтове в цялата стая, като всеки рафт съдържа много-много книги. Виждаш книги с различни цветове и размери. Някои от тях са много разхвърляни по земята, по рафтовете. Забелязваш хаоса, който цари. Чувстваш моментно желание да ги подредиш, знаейки, че по този начин подреждаш и ума си. Осъзнаваш, че само помисляйки си за организирането, тази стая започва да се нарежда от само себе си. С тази промяна усещаш позитивна промяна в себе си. Знаеш, че дълбоко в теб един ресет бутон е натиснат и се усещаш все по-организиран и подреден във всички сфери на живота си. Намираш вдъхновение и мотивация вътре в себе си много по-лесно от преди. Живееш в синхрон с ценностната си система. Дефинираш себе си като щастлив, енергичен и спокоен човек. Позволяваш на вдъхновяващи мисли за успех да идват към теб. Уважаваш себе си и проявяваш мисли на съчувствие и грижа. Отпускаш всичко негативно и го заместваш с позитивни мисли и усещане за благодарност. Осъзнаваш мислите си и се умяваш да промениш негативните мисли към позитивни. Вярваш, че си достатъчно силен и адекватен, за да живееш живота на мечтите си. Виждаш как всяко ограничаващо вярване, всяка ограничаваща мисъл, съмнение, страх и тревожност изчезват. Заместват се със самочувствие и вяра в собствените си способности. Доверяваш се на своите инстинкти и приемаш нещата такива, каквито са, с лекота. Знаеш, че си точно там, където трябва да бъдеш, на своя житейски път от
своето пътешествие. Знай, че това ново организирано пространство ще остави свой отпечатък във всяка сфера от живота ти. А сега, фърляйки последен поглед през рамо, влизаш обратно в асансьора с едно ново усещане, че имаш всички нужни инструменти и си способен да постигнеш мечтите си. Знаеш, че си на път да постигнеш велики неща. Използваш дъха си като котва към това състояние на релаксация. Виждаш себе си как се усмихваш със самочувствие и позитивна нагласа. Имаш търпение и постоянство за практиката за опростяване на своя живот. Бавно вратата на асансьора се затваря зад теб и той тръгва нагоре, докато стигне до крайния етаж. Ще отброим етажите един по един. 1, 2, 3. Осъзнай звуците около теб. 4. Съзнанието ти е чисто и леко. 5. Усещаш един прилив на позитивни мисли. 6. Започни да правиш нежни движения в тялото. 7. Чувстваш се прекрасно. И това е твой избор. 8. Имаш нужното самочувствие и вяра в себе си. 9. Почти си готов да отвориш очи. 10. Чувстваш се невероятно презареден, готов да продължиш със своя ден. Пожелавам ти прекрасен ден и когато се чувстваш готов, можеш да отвориш очи. Благодаря!